ногите! Гоце Делчев! Гоце Делчев ми е дойдел на ногите! Гоце Делчев! Момче, ти си Гоце Делчев? Аз съм. Доживях, те не видя. Танасе! О! Как си горе? Ема напием вода! Мито! Тука! Па, Иване! Ангеле! Ей, това момче, Дилбер Танас! То фърли моста във въздуха! Ей, те, това са героите! Хей, юнаци! Донесейте ния свободата! Ами, брате, свободата не се дава, она се взема! Арно, кажах, бе, Гоце? Арно? Она не е една ока бел леп да я купиш! Она се превзима по симпатия! И тога аз се опоях от една мисла, от една идея, що умирачката тая мисла нема да ми я загроби, еми, ке носи душата во себе си на небото или на другото место, дека ке ме прати Создателот Бог. Ей, не си. Тога си ти? Па и аз не съм. Тога и кой? Ей, аз останах без уши веки, не ви я сакам пушката.